година градина. Не. Ребидемен униона от една. И после фаршис нам? Не. Тук има... Тук има много деца и много хора. И се спедяват. Ама те не са тичали, мамо. Те сигурно са играли някакви танци и са пяли песни. И после са си... Ей, кой ми е? Аз я намери и някой ми я стъпи. А то бебето, мамо, още не разбира. Внимавай да не паднеш. Не я дърпай, само си я вземи. Чули? Където има казинче. Да те качим и да се улеж. Ти нали си взе сладолед, бе, мамо? То ще се разтопи. Няма ли да го ядеш? Що? Защо го взехме тогава? Не, не, с пръчката в кафето не може, Ради. Остави я тука. Ради? Никой няма да ти пипа. Елате, скрийте я с кака, еми, скрийте я. Айде, скрийте я и там зад дървото. Няма, вие ще я скрият, айде. Ти ги вземе, баба Яга, ако ти пъркуваш, баба Яга. Катерички, айде. Те обича дървата. Ще я скриеш ли? Не. Ама не може да вземеш нас в пътето. Дай, после няма ходяме на басейн заедно. Пусим пръчката. Пръчката като кормила отгоре. Видни я лекичко. А. Къде отиваш? Ради?